Привет отново, скъпи приятели! След доста дълго затишие, след няколко неуспешни опита да направя смислено и хубаво видео, това е поредния, дано този път да се получи. Че ще се излагам, но въпрос е доколко. На какво се спрях днеска? Днеска се спрях на ето това произведение на AJ Fernandez, New World, Oscuro, Almirante с размери 5:1/2 на 55. Пурата я дават средна към силна, почти мога да се съглася, изпушил съм доста от нея, може би 2 или 3 кутии, нямам спомен точно колко, така че да, бих я класирал някъде там. Пурата така е доста награждавана, доста добре оценявана от цигар афисионадо. Има веднъж 88, веднъж 89, веднъж има 91 точки, което не е никак малко за пура от този ценови клас. Едно от основните предимства на тази пура, разбира се, е точно това, че не товари джоба. А пък в същия момент получавате изключително качествен и вкусен продукт. Да, ще почнем с резането. Вида е Беликосо Бокс Прес. Трябва да махнем червената панделка и да вземем запалката на запалките. Айде, вчера ти сложих газ. Вчера направих ревю на Liga Privada T52 Flying Peak, но не останах доволен от това, което се получи. Като за начало бях забрал да включа микрофона и се получи филм с Бъстър Китън и Чарли Чаплин, само че без надписите. Днеска се надяваме да не съм допуснал тази грешка, което ще го проверим веднага. Да, не съм я допуснал, поне за момента. Първо дърпане. За пура от този ценови клас има и характер, има и вкус, има и аромат. С 2-3 приказки за тютюните в нея. И трите са никарагуански. Рапъра е никарагуанско Dark Habano. Биндера е от региона на Халапа и филерите са 3 вида. Единият е Стели Финка Соледат, Кондега Лихеро и Висо Омтп или ОМТП. Това не успявам да го произнеса или да го асимилирам, може би, как точно трябва да се произнася. Няма значение. Пурата е добра. Това, което исках да споделя в несполучливото ми видео, всъщност ще пробвам да го споделя още веднъж сега. Няколко неща искам така да засегна. Първото беше пост във Фейсбук на един доста популярен телевизионен водещ, журналист, сатирик, писател,
според който факта, че пушиме пури не ни прави богаташи, а селяни. Позволих си им да му отвърна, че ще си погледна имейла докато говоря. Няма да ми се сърдите. Да. Позволих си да му отговоря, макар че не мисля, че... В смисъл, не ми е така много присъщо да влизам в полемики в която и да е социална мрежа. Но в края на кращата му споделих, че има и такива, които пушат пури за удоволствие. Но ако ще се почувства по-добре или ще му доставим удоволствие, нека да ме нарича селянин. Също така си позволих да му напиша, тъй като много хора, които не пушат пури и когато решат да се направят на интересни, обясняват на нас, дето пушиме пури, че всъщност лапаме, ще го кажа тук в YouTube, мисля, че няма цензура, лапаме негърски пишки. Споделихме го и това и му казах, ако ще го накара да се почувства още по-добре, нека да ми вика и педарас. При което господина ми отговори, ще се опитам да го цитирам по памет: добри ми селянино, не сека харета или нещо от този род, има по-зле и от вас. Най-вероятно има по-зле от мене, със сигурност. Със сигурност има и по-добре от мене. Ама някак си, не че съм го взел много при сърце, ама селянин е доста неточно понятие, що се отнася до мене, по няколко прости причини. И те са, първо, че съм роден и израснал в София, при това в определено най-хубавия квартал в града. Баща ми е кореняк софиянец, роден и израснал в София, майка ми е раждана в Скопия, но израснала в София, бабите ми и дядовците ми са родени и израснали в София. И за разлика от много други дечица, аз и нямах село, където да хода ваканциите и събота и неделята. По тази проста причина няма как да съм селянин. Сега, ако иска да ми каже, че съм селтак, това е съвсем различно нещо, пак не бих се съгласил с него, защото все пак завършил съм едно от най-елитните училища в София и то в едни години, в които училищата наистина даваха добро образование. Завършил съм университет, говоря няколко езика и също така, както казваше Тодор Колев, съм изчел може би 2 вагона книги. Айде да не са 2 вагона колкото него, но вагон и половина. Така че не мисля, че и в тая категория спадам, въпреки че пуша пури. Тя взе, че докато слободствам, взе, че позагасна, но ще я припалиме. Другото нещо е, че приключваме с господин Сиромахов, този културтрегер и защитник на градското. Отиваме към едно събитие, което беше миналата седмица в неделя. Ще ми се поговоря точно за това. Не искам да го пропускам. Става въпрос за представянето на пурите Лампард. Събитието беше, меко казано, перфектно. С 2 думи, познавам част от хората, които внасят тази марка пури. Са Венци и Виктор, другите им съдружници не ги познавам. Но Евала за организацията и въобще за всичко свързано с това събитие срещу една неголяма сума. Мисля, че 80 лева беше куверта. Събитието се проведе в скайбара на хотел Краун Плаза, мисля, че да се казва. Прекрасно място
Имаше осигурен кетеринг, напитки, по 2 пори. Но най-интересното от цялото събитие беше факта, че собственика на марката Лампарт, основателя, доктор Стефан Лампарт, беше дошъл лично на това събитие. Успях да разменя няколко думи с него и ми направи изключително приятно впечатление. Така че, пичове, евала за събитието. Въобще няма да го съпоставям с едно друго събитие на един инфлуенсър, емпретюнер и разбирач на порите, човека, който открива пържен черен дроб в вкуса на пурата, изгорял асфалт или там прегорял асфалт ли беше. Ще го пуснем на пауза. Продължавам за събитието на този ентерпрюнер. Че ми е звън на телефона. Не ми се ще го коментирам, обаче ще го коментирам. Значи, събитието на този тютюнев великан, за разлика от това, което Венци и Виктор организираха, беше в една гнусна, гадна, мръсна дупка. Само да вметна, значи при събитието на Лампарт в коверта от 80 лева получихме 2 пури, получихме кетеринг с десертче, плюс всякакви видове напитки, кой каквото му се пие и по колкото му се пие. Събитието на въпросния ентерпрюнер струваше 250 лева. Срещу 250 лева получихме една доста бюджетна пура. Кесада, не си спомням коя кесада беше, но буквално доста бюджетна пура. Естествено, напитките трябваше да си ги плащаме, всичките. Също така трябваше да има някакво тристепенно меню, което беше тотален провал. Тотален провал. С изключая на един тартар, който не беше лош, но беше много малко като количество. Всичко друго беше абсолютен провал. И лошо, и малко. И това е да не говорим, че си беше донесъл въпросния елемент вилици, лъжици, чини и посуда от къщи. Покривките май беха от тех и въобще... и човека си беше там като на гости. Нали, в смисъл, той не беше организатор, той си хапваше и пиваше наравно с другите, може би си беше платил и сам на себе си куверт. Тогава ми се щеше го сравнявам с събитията на Калиман, но си казах, нали, хайде, Калиман са огромна фирма, организират такива събития от доста години и в общи линии би трябвало нали, да очаквам от тях, в смисъл от това, което получавам от тях, наистина да е много по-различно, макар че ценово следят на една и съща плоскост. Мисля, и при Калиман събитията се отворяха на 200-250 лева, при въпросния ентерпренер също беше толкова, но когато видях какво направиха миналата седмица пичовете, не знам как им се казва фирмата, между другото, която внася Лампарт, със сигурност не е Лампарт, някакъв Дон беше, те донове колкото искаш, но като видях те какво са организирали, какво са направили и просто нямаше как да не го споделя. Тъй, пак докато си приказвам, загасна. И понякога и това го има. Понякога и това го има. Вкусово да кажа няколко приказки за пура. Това е което доста ме е изненадвало при нея, че въпреки че 100% нигарагуанска, почти не се усеща пипер. Почти няма тая лютива нотка, която е
присъща за почти всички никарагуански пури. Не бих казал, че е сладка, макар че някъде четох, че се усещал шоколад, черен, червен, зелен, не мога да ви кажа, но има леко лютиво, има. Като дръпнеш по-надълбоко и върнеш на ретрохел, ако търсиш, ще го намериш. Но като цяло не е така набиващо се на очи. Изключителен букет от аромати и то от аромати на различни тютюни. Маргаритки, лалета, розички, изюмбил. Със сигурност няма да намеря, но се усещат различните тютюни. Всеки един явно има свой характерен вкус и аромат и много, много добре се комбинират. Между другото, това, което е интересното изцяло за линията New World на AJ Fernandez, това е първата линия, която е разработена от AJ Fernandez съвместно с неговия баща Исмаел, след като са напуснали фабриките на Пласенсия. И резултата може да го видите. Горещо я препоръчвам тази пура. Хубава, ароматна и на доста ненатрапчива цена. Даже сега ще паузирам за малко. Ще опитам, като стигна до към средата, да се включа пак и да кажа как се е развила натам и може би и към края. Ще го направя един вид по-професионално. Ако естествено мога да влезна в графата професионалист, със сигурност не мога да се оправя с тия копченца. Привет отново, скъпи приятели! Включвам се вече, след като съм изпушил повече от половината, може би вече съм в последната третина на пурата, може да видите докъде е стигнала, с няколко бързи коментара. Първото нещо, което ми направи впечатление, след като стигнах до тук, че пурата има изключително добра конструкция. Нямаше как да ви покажа колко пепел задържа, но съм тръснал може би 2 или 3 пъти и то от гледна точка да не ми падне на земята, че все пак това ми е офиса, а със сигурност щеше да издържи доста повече. Пурата гори изключително равномерно. Мисля, че се вижда. Вкусово продължава да бъде изключително приятна, с малко по-осезаемо, но абсолютно ненатрапчива лютивинка, такава като много вкусно и леко пикантно ястие, такова, което пикантността обогатява вкуса и го прави още по-добър. Като цяло, ако трябва да я ранкирам, ако трябва да й дам някакви точки, както много хора напоследък обичат да правят, да слагат оценки, бих сложил 7 или 8 от 10, което ще се повторя за не знам кой път, но за пура от този ценови клас е повече от много добре. Така че, ако имате възможност, има я в различни варианти. Губернадор беше, може би, най-големия размер, като него го дава, че е става пура номер 1, ама номер 1 в коя класация, не мога да ви кажа, мисля, че не е на цигара афисионадо,
може би в някаква друга класация. Цигара Афиционадо е може би най-популярният журнал за пури, но определено не смятам, че тяхното мнение е абсолютно меродавно. Не съм запознат напълно с всички критерии, които имат при оценяване на пурите. Един от тях е естествено и цената, но пурата си заслужава много. Добре, това е от мене. Сега ще монтирам и този път вече мисля да се изложа. Хубав ден, до нови срещи!